Уважаеми гости, скъпи учители и съученици, дами и господа, добре дошли на нашия културен празник. Той е организиран по инициатива на Асоциация за развитие на изкуствата и занаятите. И аз искам да ви благодаря за това, че ви събрали толкова много стихни готовности днес. Благодаря ви за това, че можем да се съберем в името на българската кулинария. Иван Ланев, помощник директор по производство на обучение в Национална гимназия по механизация на селското стопанство. Уважаеми гости, дами и господа, скъпи ученици, за мен е чест да ви представя участниците и учениците от Професионалната гимназия по механизация на селското стопанство Фейо Крачолов Явор, град Гоце Делчев, като участници в програмата Жива кулинарна традиция. Нашите майстори кулинари и хлебар-сладкари са приготвили 10 регионални рецепти, между които шупла, чумлек, бивла, халва, булгур, характерни за родния край. След представяне на приготвените ястия, ученици и техните сътрудници ще представят своите рецепти. Аз казвам Амиде Узун, ученичка съм от 11-ти клас. Уча в професионална гимназия, механизация на селското стопанство. Казвам се Иван Мълчанко. Ние приготвяме мафиши, стара неврахопска рецепта. Гоце Делчев, изучавам специалност хлебар сладкар, участвам в проекта Жива кулинарна традиция. Аз се казвам Елеонора Крушанова, участвам в проекта Жива кулинарна традиция. Добър вечер, уважаеми гости, скъпи учители и ученици. Днес ние сме се събрали тук, за да отбележим проекта на Жива кулинарна традиция. Ние сме събрали 50 рецепти от региона, които сме избрали само 10, тези ги приготвихме, които може да се опитате. Този проект се осъществява с финансовата подкрепа на програма Младежно действие и на АРИС 7. Аз приготвих бивлата, използвах брашно, праз, хлябна сода, яйца. Рецепт получих от моята леля, госпожа Четирка Джерко, която ми се отвитриха. Здравейте, аз съм Йордан Малчанков, ученик от 11-ти клас. Днес аз и моите съученици приготвяме мафиши, изпарене по копска рецепта. Те използвахме, яйца, кисен град, щипка, сол и брашно. Първо много ми е приятно, че децата са възстановили тази рецепта, която аз издадах. Та е една рецепта от моето детство. Един сладкиш, който моята баба правеше някога. И да, това е. Казва се мафиши. Не знам къде има името му и какво значи, но така, но това е името на сладкиша. Мафиши. От моето детство сладкишите бяха много ограничени, тъй като аз съм расла след войната и нямаше тогава такива сладкиши, каквито има сега. Правиха за някакви домашни бисквити, някаква сладка пита с кисело мляко и захар. Сутляш се правеше много тогава. Сутляш и то с булгур. Много по-късно с ориз. В детството и в най-радното ми детство се правеше сутляш с булгур. И това беше така един от най-фините сладкиши, да се каже. Защото се носиха, когато се ходеше на посещение при родилки. Здравейте, аз съм Светка Джамбазова и съм от 11-ти Г клас, специално с хлеба с сладкар. Днес аз за вас приготвих шупла. Шуплата се приготвя предимно за задушница. Използвах яйца, брашно, сол, малко вода, сирене. Тази рецепта научих от Полината Ушанова и ако иска, може да заповяда да каже нещо. Добре вечер. Искам да ви покажа шуплата, специалната шупла за село Делчево. С тия ястия с тази шупла сме израснали почти всички, защото нямаше къща в селото, не се прави шупла. По поводи, именните, рождението, това е най-трудно, най-трудно, най-трудно,
освен това, делото се правят и едно много интересно ястие, което не е одобрено тук, голи. Това не знам дали на друго място го правят. Също е много любопитно. Но това ще е голи, ще го представим следващия път, следващата изложба. Поканихте и че ме върнахте 30 години назад. Защото аз в това училище съм била от 61 до 81 година. Сега да спрем на булгура. Булгура е делчевска храна. Приготвя се от пшеница, сварява се, изсушава се, смива се между два камъка, след това пак се изсушава, събира се и когато сме правили сватби, десертът беше тази манчица. Сварява се и се поставя или захар, или сол. Кой каквото обича. Добър вечер, аз съм Елеонора Крушанова от 11-я клас, специалният готвач. Днес аз и моите ученици направихме за вас родопски клин. За него необходимите продукти са яйца, ориз, кори, сода и малко сол. Аз съм Вера Долова от 11-я клас. Днес за вас с главния готвач на ресторант Орбал Бойко приготвихме оснянка с дърнени. Нужни са свинско месо, чаканки, известни още като червено цъкло, зелка и сол. Днес за вас приготвих чумре, приготвих с телешки обрат без кост, картофи, комит, чесън и мъв. Давам думата Динате, директор на Функционална гимназия по модернизация на селското стопанство, Пейко Чолфяков, който ще поднесе скромен, дълбоко символистичен неботовски подарък на господин Пеню Иванов в знак на благодарност, проявения интерес към живота, бита, храната и обичаите на старите пирински жители. Много вече на всички гости, към живи това тържество и най-вече виновника господин Иванов, който да събра тук да покаже какво може и забравените рецепти да бъдат възстановени, за да може младите да знаят историята не само на околията, на България. И дано всички тези хора, които са забавили участие за така вкусно направените ястия, да станат достойни заместници и той да бъде вече на по-задно ниво. За целта отпегне по МСС, ще ви поднесем един символичен подарък. Това е чамове, което е характерно за нашия край, да го сложим пред механата и всеки влизащ клиент в механата да звучи и да се радва да звъне, защото всяко звънене ще бъде клиент в неговото заведение. Сигурен, че от този миг нататък те наистина няма да заставят от другата да следят традиции и икономерия. Благодаря.